Елегантна, устойчива и произведена с внимание към детайла. Тази VPC ограда е с височина 1 метър, изработена по поръчка от оградни профили цвят антрацит и отстояние между дъските от 2 см, което лесно може да бъде коригирано според вашите предпочитания. Системата включва стабилна метална основа с планка за анкериране, в която се нанизва VPC кол за чист и завършен вид. Розетките придават финален штрих и допълват модерната визия на оградата. За перфектна и равномерна фуга между дъските използваме дистанционер, в случая 2 см, който осигурява последователен и прецизен монтаж. Поглед отвътре разкрива веранда и подпокривно пространство, решени с нашия VPC сайдинг в същия стил. Ние произвеждаме всички VPC елементи, което ни позволява да предложим индивидуални размери, съобразени с всеки обект. Избраният цвят тук е антрацит, но разполагаме с общо 6 модерни нюанса. Свържете се с нас още днес и превърнете своето пространство в завършен, стилен и устойчив дом с нашите VPC решения.